Привет в празничния ден от Радост кухнята и мен Радостина. Христос Воскресе! Днес на този светъл празник реших да споделя още нещо вкусно с вас, което може да прибавите към празничната трапеза. Но ако днес точно нямате време, не забравяйте, че деня след Велик ден е винаги почивен и никой няма да откаже порция вкусни сладки, приготвени с радост и много любов. А такива в тефтера на мама има колкото искате. Затова сега харесайте това видео, като сложите едно палче под него, абонирайте се за моя кулинарен канал Радост в кухнята и да не губим повече празнично време, а да започваме. Сега ще направя един бърз преглед на всички продукти, които ще ни трябват за днешните сладки, а точната пропорция за рецептата и количество на съставките ще намерите в описанието под видеото. Ще ни трябва брашно, свинска мас, захар, чаша бяло вино, лукум, ще ползвам ванилия, амонячна сода, портокала, който ми остана от великденската козунаци. Както виждате, кората му е настъргана, но аз ще изцедя малко в днешните сладки. Всъщност, днешните сладки се казват виненки и тъй като на днешния празничен ден червеното вино символизира кръвта на Исус, но не можем да сложим червено вино в сладките, защото ще се отцветят, а и по принцип рецептата е с бяло вино. Затова реших да направя днес точно тези виненки. И както виждате, на плота няма яйца. Ами нормално, днес е Велик ден и всички яйца предварително са били сварени и боядисани, така че тази рецепта е много подходяща точно за днешния празник, без яйца. Първото нещо, което трябва да направим е в купа да смесим захарта с маста. Трябва ми една чаша захар, но аз ще сложа още малко, защото обичам да ми е по-сладичко. И ще сложа една лъжица мед домашен, за да е по-ароматно. Прибавяме и една хубава бяла домашна свинска мас, една чаша. Ако искате, може да видите в моя канал как се топи мас и винаги да имате домашна хубава мас. Вземаме нашето оръдие на труда и с миксера трябва да разбием маста с захарта да станат на сняг. Много често за приготвянето на сладки се използва мас, защото те стават по-пръхки и по-вкусни. Към разбитата маса с захарта прибавяме виното, прибавяме ванилия. Аз ще сложа 2 лъжички. 30 мл портокалов сок. Тези неща отново сега трябва да ги разбъркаме, преди да добавим останалите 2 съставки, брашното и амонячната сода. Започваме постепенно да слагаме брашно, защото трябва да се сгъсти цялата тази консистенция. Трябва да знаете, че тези виненки също са гладни, все пак е празник, но те не са гладни за яйца и козунаци, а за брашно. Трябва да предвидите поне 1 кг брашно за тях да имате в кухнята, когато решите да ги правите. Вижте как тестото само започна да се отлепи от купата. Това е предпоставка, че вече можем да прехвърляме тестото на плота, за да го доомесим. Тестото е готово, време да го изсипем на плота. Първо на плота трябва да сложим малко брашно. След това или с тези съвременни бъркалки силиконови може да изсипете брашното, а има един стар трик, който знам от моите майка и баба с брашно. Когато си набрашните малко ръката, за да оберете хубаво, ето така, вижте колко хубаво пада тестото с брашното, когато си набрашните също така ръката. Време е сега още малко да помесим това тесто, за да го направим удобно за точене. Трябва след това да се разточи на кора. Именно за това реших да ви ги предложа тези виненки днес, защото те са бързи, не изискват много продукти, а и са много вкусни. Има още една причина, поради която реших да споделя тази рецепта днес с вас. Тези сладки бяха едни от дежурните на нашата великденска трапеза, които майка много обичаше да прави за нас.
Тестото е готово, оставям го за 10 на минути да си почине. През това време може да включите фурната, да си подготвите лукумчето, което ще ползваме след това, и точилката, която ще ни трябва, за да разточим тестото. Ще го разделя на две, за да може по-лесно да го разточа и да работя с него. На флота отново си слагаме малко брашанце. Кората ни е вече готова. Сега е време да я нарежем на триъгълничета. На мен ми е удобно с този нож за пица. А ето и една хитрост как да нарежете лукум по-лесно. Сложете пудра захар върху дъска за рязане и сипете лукума върху пудрата захар и докато режете с ножа по същия начин слагайте навсякъде пудра захар. Така ще нарежете лукума по-лесно. И сега взимаме и слагаме от малките купчета. Ето, завиваме ги и ги слагаме надолу с завитичкото. Ето това, за да не се отлепят. Първите виненки са готови да влизат в фурната. Виждате колко много бройки излязоха само от половината тесто, а и като цяло не са много продуктите, които се използват за тази рецепта. А тъй като за празниците има винаги повече хора в къщи, все някой доброволец ще се включи да помогне. Време е да ги слагаме първите, за да се пекат във фурната. Скъпи приятели, първата доза виненки е вече готова. Хубаво е, докато са още топли, да ги поръсите с пудра захар. Ако решите, може да направите останалото тесто. Ако решите, може да го сложите в хладилника и в някои от следващите дни да направите останалата част от тези вкусни сладки. Но в крайна сметка, каквото и да решите, не забравяйте, че аз ще съм тук в моята радостна кухня и ще ви чакам за следващото сладко приключение. А сега отново честит празник и бъдете здрави! Довиждане!